Много е лега и много красива. Много е хубаво. Много е готино. Мерси да се връща. Мерси, приятелко, да на мен вече ми се е върнало. Вижте ми пръстените. Много са красиви! О, приятелки, я да се похваля. Вижте, не съм спала, огъдите супер хубава ли? Да, много е красива, супер. Я да ми се похваля, вижте какви телефонски пуска. Много е красиво. Много е красиво. Приятелки, я да се похваля, вижте много красиво. О, много е красиво. Вау, цялата обсипана с диаманти. О, приятелки, аз да ви се похваля, вижте какво си взех. Красиви ли са? Много. Знаете ли колко пари струват? Колко? Еми, 1000 лева. А колко грама са? Цели 10 грама. И никога няма да давам толкова пари за нюбики. А ти какво имаш? Аз нямам нищо, аз съм бедна, но съм богата с Исус Христос, той е моето сърце. Как може да го има, че той не съществува? Не, приятелко, той съществува. Да. Ох! Приятелко, какво ти е? Какво ти е? Вижте, какво ти се е случило? Приятелко, какво ти е? Какво ти е, дъщи? Сестра, да се помолим. Сестра, аз искам да сестра, не искам. Ма как ти да, сестра, нали ти си вярваш? Господ не съществува, престанете с вашия Бог. Ало, сестра, не ли? Ало, брат Христо, ало, сестра, Катерина, да се помолим за дъщеря, че няма да е лошо. Добре, след малко съм там. Какво се случи? Ива! Госпожо, ме почакай, трябва да попитаме родителите. Добре. Сестра Цветелина, вярваш ли, че твоята дъщеря ще бъде изцелена, ако се помоли? Да, аз вярвам, но тя не иска да се помоли. Не искам, Господи, да съществува. Какво е направи в моя живот на да съществува? Не говори така, сестра, се помолим и ще видиш колко Бог е велик. Хайде, дъще, нека да ти се помолим, аз вярвам, че Бог ще ти изцели. Моля, стига толкова, Господ може би да съществува. Да се помолим, да видим дали съществува. Има хора, където вярват в Бог, но има хора, където и не вярват. Но ние не вярваме в Бог. Ние сме тези, които не вярват. Хайде, приятелки. Ще прочетем един стих за насърчение. В Йоанна 11:25 стих пише така: който вярва в мен, макар да умре, но ще живее вечен живот. Амин. Искаш ли да се покаеш? Мамо, какво означава това? Това означава, че трябва да вярваш в Бога и Той ще ти изцели съвършено. Добре тогава, запробваме. Ще повтаряш по мен. Господи пресвяти, Боже, ето аз, заставам пред Теб, грешно и недостойно, и те моля, да ми простиш всички сторени грехове, които съм извършила. Разкайвам се, покайвам се пред Тебе и те приемам за мой личен Спасител. Моля те, приеми и Ти за Твоя дъщеря. Моля те, запиши ме в книгата на вечния живот. Изцели ме и ме спаси. Амин. Господи, благодаря Ти, Ти ме изцели. Господи, Ти съществуваш, много Ти благодаря. Приятелко, виждаш ли Бог Ти изцели? Да, приятел. Мале, приятелко, как така ти мина корема? Нали много те боеше? Приятелки, елате, повярвайте вие да бъдете спасени. И ние искаме да се покаеме. Добре, седнете на колене и ще се помолим. Ще повтаряте по мен. Господи Боже, ето ние заставаме на колене пред Тебе, молиме Те да ни простиш, да ни приемеш, ето ние
Ето ние се разкаиваме и се покайваме пред Тебе. Запиши ни в книгата на живота. И те молиме да ни промениш. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушения, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата до вековете. Амин. Y la derecha, Ya, todo ya.